Здравейте! В това видео ще обработвам тези ахати от Ауста. Всичките са от едно находище, така че са сравнително еднороден материал. Има някои по-интересни. Например, този просто паралелен. Още интересно да видим как ще се получи. Ето също това парче. Сега ще ги започна с първа фаза, едър абразив. Долу се напълни, толкова ни трябва. 2/3 от обема. Сега абразива и вода. Това е абразива. 80 или 60 едрина, силициев карбид. Това са стари контейнерчета. И ще си сложа сайка пак. И го слагам на барабана до след 7 дена пак. И една седмица по-късно да ги отворим да видим. Видиме. Що? Невидимо. Ето така изглеждат мокри от тях. Този е много хубав. Като цяло всичките са супер интересни. Този с кварц по средата. По-интересен друг. Сега ще ги сложа с малко от този препарат, да изчиста останалия абразив, да може да ги пуснем в следващата фаза. Тъй като барабана сега е доста празен, почти на половината е, ще сложа малко керамична медия, която да ги предпази от счупване. Сега ще си сложим втората фаза и ще ги пуснем да се обработват. Да, един да ги покрива. И след още една седмица във втора фаза.
да го измие хубаво. Продължаваме с алуминиев оксид. Трета стъпка. Подготовка за полиране. Отгоре и ставаме и пускаме. Пак, една седмица. Това е след една седмица в предполиране. Сега ще ги поизмия и ще ги сложа в боракс хубаво да се почистят за една вечер и утре влизат в фаза с полиране. Ето ги след боракса. Виждате колко върнат на водата. И сега ще ги изчистя и ще ги върна в четвърта фаза. Полиране. Другата седмица ще са готови. Тук подсуших няколко да видите как се получава пред полировката. Вече готови за полиране. За финалната фаза ще използвам церев оксид. Прибавил съм си водата предварително, слагам същото количество. Даже малко по-малко ще сложа, тъй като лъжичките бяха големи. Ставим хубаво, да няма инциденти и течове. И слагаме на барабана. Както виждате, има малко течно по ракса, това ще го почистя след като приключи тази партида. Но сега се включваме и слагаме на барабана. Готови са и след полирането. Това вече остана само да ги измием и да ги видим. Чудесно са полирали. И сега ще ги сложа с бораксата, да могат всички да се изчистят хубаво и ще ги погледнем после. Ето ги вече полирани и готови. Виждате, хубав блясък са фанали. Ето тук съм и отделил някои по-интересните, които бяха в тази партида. С кварцопочел по средата. Много интересно. Ето е един плоско паралелен. Не са от най-шарените, но са пък интересни сами по себе си. И ето няколко още груби, да видите как започват
и докъде стигат.